Здравейте хора, днеска сме със Светло и тук сега валя голяма буря и черни облаци оттам тюруха на там, за тази кооперация. Днеска нашите рученетки и тук дръвчем. После вземем букука. Дайте лайк и се абонирайте за канала ни. Аре, той там долу, спускай се. И сега беше много по-мокро и повече се хлъждахме. Нещо не обърни телефона. Обърни телефона, направо. Дай, дитко! До сега се пусках повече, ама това право изсъдна. Майко. Сега е светло. Айде бързо. Давай. Дай двамата. Бързо. 3, 2, 1.